колко сериозни са проблемите, които трябва да се решават. Това е факт, но очевидно е, че има разминаване между двете страни, които трябва да се изяснят. След това ми позволете да предоставя думата за заключително слово на доцент Андрей Коралов. Въпросът е без това. Защо ми си говорим до Моля, предлагам да се уважаваме и да се изслушваме. Сега, вие може да зададете въпросите на другарката Димитрова после, спокойно. Тя сигурно ще ви отговори. Но аз мисля, че аз ще ви отговоря преди нея. Сега първо ще направя една малка реплика, понеже без да искам, аз отговарях 8 години за българска музикална младеж. И то не само отговарях, ами трябваше да я финансирам от невъзможните пари на Съюза на музикалните дейци. Той разполага с бюджет 200 хиляди, аз съм отделял, защото бех и финансов министър на Съюза, по 25 до 35 хиляди лева за българска музикална младеж, преди да дойде другарката Димитрова в Комсомола да завежда отдела и тогава Комсомола не даваше нито левче. Така че нека да не сме много така, да не си прехвърляме топките, но истина е, че когато сега започна от 3 години Комсомола 4, много сериозно да търси пари, от наша страна, не толкова Съюза на музикалните дейци, колкото от другите организации, се оказа, че няма пари и че само ние приказваме. И тук те са прави. Нарочно ще използвам това като начало, за да кажа следното. Много пъти в нашата работа ние не се разбираме. Много пъти в нашата работа ние си прехвърляме топките един на друг, без да правим сметка, че работиме за една цел. И ето тук сега какво стана? Един странен диалог. Ние, възрастните, срещу Комсомола. Или учителите по пеене, диригентите срещу Комсомола. Защо? От това нищо няма да се реши. Комсомола ни представи на нас един свой доклад. Този доклад е тяхно мнение. Дали той ще бъде с нашето мнение точно така или не, това е друг въпрос. И ние трябваше да проявим и толерантност в нашите взаимоотношения. Нахвърлихме се сега тук, защото тя е сама, ама тя е права. Ако беше дошла тук младите хора, знаете ли какво щеха да ни направят? Тогава щехме да видим кой повече вика. Така че не биват ние така да решаваме въпроси. Въпросите са много сложни, много комплексни и много дълбоки. И това, че има тези неформални групи, за които става въпрос, и това е резултат на много сложни въпроси в нашето развитие. И за това, че нашето хорово дело има в себе си някои особености, които нас не ни задоволяват и не задоволяват и Комсомола, както видяхте, показва, че наистина нещата са много по-сложни. Дори един такъв въпрос за синтез на изкуствата, който ние си говорим навсякъде, че щял да разнообрази нещата, е много по-сложен, отколкото си мислим. Защо? Я си представете как едно дете ще прави синтез на изкуствата, за което е необходими няколко способности, а той има една. И какво ще стане? Онова, което правят последователите на сребърните звънчета. Да се кълчат по телевизията. Така ли е? Така е. Значи не можем с лека ръка да подхождаме към тази проблематика. И към която и да е проблематика. Нещата винаги са сложни, нещата винаги са комплексни. И затова линията на Центъра за художествена самодейност сега е именно такава. И аз моля другарката Димитрова непременно това да го занесе в Централния комитет на Комсомола. След малко ще кажа и някои неща, че ние искаме всички въпроси, свързани с художествената самодейност, защото за сега за това отговарям, да ги разглеждаме комплексно, ясно, точно с всички организации, които имат отношение по тези проблеми. И за да не бъда голословен, ще кажа следното. Имам сведения, дано не съм прав, че в момента в Комсомола се разработва документ, който третира проблеми на младежките домове и майчи на пионерските домове, в които поне 1/3, ако не повече, са проблеми на самодейността. До сега никакъв вест и кост за този документ към Центъра за художествена самодейност. Извинявам се,
Но не може да се решава въпроса едностранчиво. Ето защо по-нататък ще кажа и следното. Комсомола наистина няма хора. Аз съм напълно съгласен с това, което каза другарката Димитрова. Това е така. Много им е тежко на хората. Ние малко ги обвиняваме, не, ами доста пъти неправилно. Но има друго нещо, че комсомолът фактически ръководи своите домове, комсомола ръководи своите пионерски домове. Тези пионерски домове има вече хора. А тези хора не са си на местото. И го казвам най-категорично. Не може един секретар даже, който и ръководи пионерски дом, да каже, че документ, приет от Министерския съвет, за него не важи, защото няма подпис на другарката Шопова. Извинявайте, ако това е политическо мислене, съжалявам много. Така че, нека по тези въпроси да се разбереме също ясно. Пазарджик, казвам директно, ще има и писмо до Централния комитет по този повод. Нали? Така че, много ви моля, в тези неща да бъдем ясни и точни. Тогава, когато ще говорим за самодейност, ще трябва да говорим точно, ясно, заедно. Когато ще говори комсомол за своите дела, в които са много, които са тежки, в други сфери, че вика наистина и творческите съюзи и всичко това, което трябва, защото и на техни име леко, колеги. И аз именно не искам просто да се спирам в подробности, но ние наистина трябва нещата много в един по-спокоен и ясен тон да ги говорим. Защото и младежта нашата, между другото, ние да не говорим за диалог, тук ще направя една бележка. Май младежта не ще да води диалог с нас. Младежта казва, че ние сме старци, които не сме вече годни да мислиме като тях. И за съжаление, често се случва така. Това може би не навсекъде е така, не искам да обобщавам, но аз се опитвах няколко пъти да влеза в диалози такива и бях много неприятно изненадан. Общо взето съм сладкодумен, не можах да успея да намеря пътя към тези хора, без хич не исках да бъда ментор. Плюс това, понеже едно време съм си дал данък и на естрадната музика, се опитах и по този път да тръгна. И пак не намерих ответ. Така че нещата са и тук много сериозни с този. Това е един много сложен въпрос на възпитание на младите хора. Много сложен проблем. От много неща трябва да се разгледа. Аз имам и вкъщи и двама, да си ги знам какво чудо е. Същата история. Просто непрекъснато има някаква атмосфера, която ние трябва да разрушиме. И то не да разрушиме за това, защото те искат или онези. Ние сме си забравили някои принципи в нашето възпитание. И за това трябва да обърнем внимание навсекъде. Но това няма да стане с конфронтации между нас, а с много дълбок анализ. Защо и къде. И аз бих посъветвал така. Центъра за художествена самодейност, центровете в окръзите. Те решават проблемите на самодейността. Както на едно съвещание съвсем скоро се разбрахме с профсъюзите, сега дали ще стане така, не знам, да бъдем винаги във всеко отношение заедно, така имам молбата към всички комсомолски ръководства, в работата на Центъра за художествена самодейност, с неговите бюра, те да участват, да си кажат хората, така виждаме, спокойно да ги изслушаме, спокойно да видим какво може да направиме, защото нещата са общи. И в никакъв случай не бива да прехвърляме един на друг. Те виновни. Защо да са виновни? Те са и млади хора. Представете си сега, ние като бехме млади хора, имахме ли мъдростта, която имаме сега на белите си коси? Нямаме. Тогава и ние се фукахме, и ние сежехме, пък после виждахме, че не е много заежено и за фукане. Така че и това трябва да имаме предвид, че към младия човек ще трябва да се отнесеме и ние сме по-мъдрите, с едно спокойствие, да му обясниме. Не винаги може да му обясниме, но ще се помъчиме. Така че, нека това да го търсиме. А пък аз ще помоля младите хора, а и комсомола. Нека пък те, от своя страна, малко да намалят менторския тон към нас. Защото той съществува. Аз даже мога да дам един пример. Дойдоха едни млади хора, и то от Централния комитет на комсомола, които ми държаха една лекция за това какво е идейно-възпитателна работа. Извинявайте, мили хора, ама аз минавам
учител, нещо доцент малко и то по идеологически дисциплини, поне така от титлата ми да са бяха запикасали. Не са запикасаха. Държаха ми тази реч и аз така седа сега, какво да им кажа? Ако им бе казал нещо, ще да ги обида. Не бива така. Всеко нещо трябва да си е на своето место. Защото всеки, ние тук сме се събрали и работиме за една голяма цел. Така че, просто искам нещата да ги видим в този смисъл. Първо, трябва да заключа заключително слово. Аз приемам доклада на Централния комитет на Комсомола. Аналитичен е. Може да има неща, които те ги виждат не така, както ние ги виждаме. Нека за това да си изясниме позициите, ще се разбереме. Но доклада поставя малко и пръста в раната. И нека да си сложим ръката на сърцето и да видим, че го поставя. Може би малко в друга форма да го поставя. И ето защо това е първото нещо. Този доклад, сега като го отпечатаме, да го видиме, да го разгледаме и ние, пък да си видиме и ние нещата от наша гледна точка, в смисъл на ръководители, пък после да се събереме и да уточниме. Нищо лошо няма в това. Някъде има и противното на нашето мнение. Пък да си кажеме точно. След това, поставените проблеми и от вас във връзка с бъдещата работа, искам да ви кажа, че новото постановление, което ще правим за самодейността, ще бъде плод на сериозно съгласуване с всички инстанции. Ние трябва да поставим нещата на нова база. И тогава ще помоля също, а те никога не са ни отказали, винаги са били в това отношение с нас, Комсомолът в лицето на Централния комитет да ни помогне в оформянето на този страшно важен документ. Знаете ли, направихме една сметка ние на документите, излезли за естетическото възпитание на българския народ след 9 септември насам. Каза се, че едно от най-съществените неща е било онова постановление 68 година за самодейността. Следователно, ние имаме всички основания. Сега отново дойде момента, в който към тези документи, които ще движат естетическото възпитание на българския народ, отново да засегнем голямите проблеми на самодейността. Защото там се раждат големи неща, там се раждат и групи, които са неформални, но са групи и са организации, които ние трябва да използваме в това наше движение. А за дребните работи или пък за някои спорове ще ги решиме заедно с доброто чувство, с доброто изслушване, защото тук не виждам никой, който може да ни бъде враг. Напротив, всички ние мислим и милеем заедно. И дано всичко това, което днеска се каза, да го използваме в благото на нещата, които искаме да свършим. А спорове ще има. От името на магазините, да благодаря на всички, които взеха участие в нашата конференция. С тези кратки думи закривам работа на конференцията за днес.